по дневния ред беше направено предложение от президента за определяне на първи вице-президент и вице-президенти на Футболния съюз и съответно разпределяне на функциите между членовете на изпълнителния комитет относно дейността на Българския футболен съюз. И това разпределение беше прието единодушно. То е както следва: Йордан Лечков, първи вице-президент, замества и изпълнява функциите на президента, когато той отсъства, наблюдава дейността на националния отбор. Атанас Фурнаджев, вице-президент, отговаря за финансовата дейност на федерацията. Михаил Касалов, вице-президент, наблюдава международната дейност на федерацията. Емил Костадинов отговаря за детско-юношеския футбол. Камен Костадинов и Михаил Статев наблюдават правната дейност на Българския футболен съюз. Кирил Домусчиев, Спас Русов и Валентин Михов отговарят за връзките с бизнеса и държавните институции. Панайот Рейзи отговаря за връзките с местните власти и Националното сдружение на общините. Венцислав Стефанов отговаря за връзките с професионалната футболна лига. Румян Вълков отговаря за връзките с аматьорската футболна лига. Димитър Георгиев отговаря за връзките с парламента и с Комисията за младежта и спорта. И Петър Величков подпомага дейността на Българския футболен съюз за привличане на спонсори. Това е основното. Също така беше направено предложение за приемане на състав на комисия за промените в нормативните документи на Футболния съюз. Знаете, че тази комисия традиционно работи в месеците между март и май, след което май месец изпълкома гласува нормативните документи за следващия спортно-състезателен сезон. В случая 2018-2019. Председател на комисията единодушно беше прият Михаил Касабов, вице-президента на Футболния съюз, заместник-председатели Емил Костадинов и Румен Вълков като членове на изпълкома, секретар на Делчо Михайлов и членове Антон Попов, Моя Милос, представител на Българската професионална футболна лига, Георги Бойчев като представител на Асоциацията на българските футболисти, Юрий Николов от тренерската школа и Анита Димитрова, главния юрисконсулт на Футболния съюз. Съответно, разбира се, комисията е авторизирана да привлича в дейността си представители на други структури от Футболния съюз, когато това се налага, за да се обсъдят съответните промени. Всъщност това беше и една от основните дискусии по време на изпълкома, какви промени да бъдат направени в нормативните документи. Беше обсъдено да се увеличат санкциите за направени коментари от длъжностни лица, които са на работа в професионален клуб по адрес на съдийството. И също така се говори доста и за това да се инициира една среща с собствениците на клубове, както разбира се и в по-широк формат да присъстват и други заинтересовани лица. Най-вече говорим за държавни структури, разбира се, на която да се поговори за това как на съдиите да бъде осигурено повече спокойствие и съответно да се запази повече техния авторитет. Президента запозна членовете на изпълкома с подадената от председателя на съдийската комисия Петър Петров оставка и с факта, че я е приел. Като на този етап до прекъсването в първенството в професионалния футбол заради мачовете на националните отбори, Костадин Стоичков, Йордан Гулев и Кольо Данев ще продължат да правят нарядите, след което на допълнително събиране или ще бъдат запознати по телефона членовете на изпълкома с конкретно предложение от президента за председател на съдийската комисия. Друго важно нещо, което ще се случи още сега през плейофната фаза, е, че комисията по етика и фейерплей вече ще има възможност да сезира след всеки кръг съответните комисии, най-вече разбира се дисциплинарната, при инциденти, случили се на терена по време на мачове от първа и втора професионална лига, които не са отразени в докладите на длъжностните лица. Тази комисия ще може да се сезира съответните комисии, за да се вземе и съответно решение дали деянието заслужава някакво наказание. Накратко мисля, че е това.